Любимите класически седани губят постоянно почва под краката си и изпитват огромни трудности при намиране на нови собственици. Все по-популярните градски кросовъри отхапват огромни парчета от пазарния им дял, който за съжаление спада с всяка изминала година. Но наистина ли няма с какво да ни очароват традиционните бизнес и семейни автомобили? Аз си мисля, че има. Флагмана на Ford за Европа е доказан във времето и популярен автомобил, който в петата си генерация е станал още по-привлекателен и по-технологичен. Това е новото Мондео. Аз съм Кирил Иванов. Вие гледате Шоурум. Предполагам, вече забелязахте, че това всъщност е близнака на Мондео от другата страна на океана. Там той е познат под името Fusion, но разликите са изключително минимални. Заради това до края на видеото на този Fusion ние ще му казваме Мондео. Сега, ако видеята ви харесват, абонирайте се за канала, защото и съвсем скоро ще ви представя най-актуалния от актуалните модели. Сега да се захващаме с този. В България имате стандартните три конфигурации на купето. Седан, какъвто е този тук, хетчбек и комби, като стартовата цена е 57 000 лева, а най-богато оборудвания автомобил във версия Виняле с най-мощния дизелов двигател, с 4x4 и с 8 степен автоматик ще извади от банковата ви сметка 92 000 лева. Иначе като екстериор, определено автомобила много ми харесва. Агресивна предница, огромна радиаторна решетка, стилни предни фарове. А тези линии на капака са ми любими. Малко ми напомнят на Мустанг, между другото, и създават впечатление, че отдолу се крие някакъв много мощен звяр, което обаче е доста измамно, защото най-мощният двигател е 190 конски сили. От компанията са се стремили да придадат на Мондео много по-елегантен вид, издължен страничен профил, по-нисък таван с 35 мм в задната част от предходното поколение, нови огледала монтирани във вратите и задни LED светлини с познатата графика. Няма да сбъркате, че това е Мондео. Форд определено са искали да препозиционират Мондео като луксозен автомобил. Хромирани елементи на волана, на приборите, на бутоните, меки и качествени материали в купето, като тези в горната част на таблото и тук. Тук е малко по-друга история, но във вратите също са много качествени. Подлакътника мек и удобен, като кролата, която тествахме в предходното видео. Пространство и отпред, и отзад имате изключително много. Мондео е просторен автомобил. Седалките в нашия случай са електрически, с памет, с подгряване, че даже и с обдухване, и наистина стоите много комфортно и удобно. Единствения проблем, който забелязвам, е леко с видимостта, защото колоните са малко по-дебели и са изнесени много напред. Да, вярно, тези триъгълни прозорчета помагат до известна степен, но не толкова много. Назад видимостта също е ограничена, но пък в по-високите нива имате парктроник и камера за заден ход. Интересен елемент е и този селектор на скоростите. Нямате вече традиционния скоростен лост. Малко трудно може да свикнете от начало, но пък има едно много готино преимущество. Когато спрете автомобила и отворите вратата, кутията сама преминава в режим паркинг. Супер яко, аз много харесвам такива малки елементи. Всички нива получават 8-инчова мултимедия, като в нашия случай даже тя е и апгрейдната версия на Sony с 12 високоговорителя. Хубав бас има, между другото. От работата и бързината има какво да се желае. Малко мудно преминава през различните менюта, но пък като графика и функционалност е много добре. А най-много ми харесва, че можете да контролирате климатичната система както от мултимедията, така и от тези копчета тук долу. Отдолу под мултимедията има огромно пространство за вещи, но много добро хрумване. От Ford са сложили два USB изхода, за да има мир в семейството. Един за нея и един за него. В България имате 4 различни нива на оборудване: Trend, Titanium, ST-Line и Виняле, като нивото Trend е добре окомплектовано, но в Titanium получавате абсолютно всичко необходимо. Централен дигитален дисплей, хромирани лайсни на предните прагове, преден и заден парктроник, LED светлини, бутон за стартиране на двигателя и безключов достъп до автомобила. Нашият тестов автомобил, както казах, е американска конфигурация и затова е малко интересна смесица между титаниум и виняле. Имате луксозна хромирана предна решетка, 18-инчови алуминиеви джанти и перфориран кожен салон. Всъщност и много други малки детайли, като предните акустични стъкла, които намаляват изключително много шума в купето. Форд са супер горди от факта, че са направили Мондео изключително тихо и приятно място. А друго, с което се гордеят, е климатичната инсталация. Те казват, че това е най-добрата климатична инсталация в класа, която е способна да охлади купето от 55 до 18 градуса в рамките само на 15 минути. За съжаление, днес времето не ни позволява да тестваме това. Друго, което те твърдят, е, че това е най-добрата
климатична инсталация за филтрация на въздуха в купето. Доста смели твърдения. Друг безспорен плюс на Мондео са тези колани на втория ред седалки. Изглеждат ли ви странно? Нали? Има защо. Тук е интегрирана въздушна възглавница. Това намаля значително риска от по-тежки контузии. Не се сещам да има друг автомобил в този клас с такива. По отношение на пространство, нещата са много добре. Както казахме, той е доста просторен автомобил. Имате много място за краката, имате си място за главата, въпреки че тавана е малко по-скосен. Тези вдлъбнатини тук помагат изключително много. Спор няма, ще си пътувате изключително удобно, няма обаче и USB изход, има само 12 волтов такъв. Централният подлокотник е удобен с две поставки за чаши. Имате си две стандартни места за закрепване на детски столчета с изофикс, така че това си е напълно нормално. Време е да поговорим обаче и за слона в стъкларския магазин. Когато Мондео е хибрид, има лек проблем с багажника. Вижте за какво говоря. Явно не са имали къде да сложат батериите и са ги сложили точно зад втория ред седалки, а това изяда малко от пространството. Обема е 383 литра, което е малко за такъв тип автомобил, но пък с хибрида трябва да имате 4,2 литра на 100 среден разход. Явно няма как да имате абсолютно всичко и тези, които предпочитат ниския разход, предполагам няма да има чак такъв голям проблем с багажника. Като казахме хибрид, ето го и него. 2-литров атмосферен мотор, 140 конски сили, 1,5 кВт батерия, 35 кВт електромотор, обща мощност 188 конски сили, максимална скорост 187 км в час и трябва да ускорява от 0 до 100 за 9,2, което е много горе добре. Идеята тук е Мондео да бъде икономичен, а не динамичен автомобил. Много приятно впечатление ми направи колко бързо се зарежда батерията с системата за регенерирана енергия от спирачките. Автоматичната кутия, която имате при хибрида е само CVT. Какво мисля за нея, може да видите в видеото с Королата. Другите два варианта, които имате за задвижване в България, са 2-литрови дизели с 150 и 190 конски сили, като по-малкият мотор може да бъде с 6 степенна механична и 8 степенен автоматик, докато по-големия е само с 8 степенен автоматик, но там може да имате задвижване 4x4. Бензини, за съжаление, няма. Просто не отговаряли на изискванията за вредни емисии. Сега е време да проверим как се управлява, как се държи на пътя и истина ли са тези 4,2 среден разход, който твърдят от Ford. Ford са известни с доброто си управление и Мондео не е изключение. Само че тази нова генерация се накланя малко повече в завой и хидравличната кормилна рейка е сменена с електрическа такава. Това е направено с цел да се пести още от горивото. Някакви си милилитри там, но явно от Ford са искали да се харесат на абсолютно всички. Само не знам дали ще се харесат на тези, които искат малко по-спортно шофиране, защото фън фактора се е загубил. Много приятно впечатление обаче ми направи обезшумяването на автомобила, защото шум от вятъра и от пътя почти не присъства. Ford са отшли толкова далеч в манията си да направят Мондео тихо и приятно място, че чак са използвали специални акустични тампони на предното окачване. Друго подобрение, което са направили следствие на новата платформа, на която е изграден Мондео, е задното окачване. То е направено така, че да приема по-добре неравностите и дупките, като даже и позволява леко движение на задната гума назад. За сигурността не трябва да се притеснявате, имате абсолютно всички актуални системи за сигурност, като тези за следене на лентата, за следене на умората на водача, адаптивен круиз контрол, за предотвратяване на инциденти, абсолютно всичко необходимо. Но разхода не е 4,2, както твърдят от Ford, над 5 на 100 е 100%, но за толкова голям автомобил това е много добро постижение. Ако желаете просторен, технологичен и стилен автомобил, Мондео е една много добра опция за вас. Ако искате и да сте по-екологични с хибрида, единствено трябва малко да пожертвате от багажника, но всичко останало е на ниво. Сега знаете какво следва. Ако видеото ви е харесало, споделете го с приятели, абонирайте се за канала. Аз съм Кирил, вие гледахте Шоурум. От мен чао и до следващия път.